Кажи ми като е готов толкова тъктушния фон. Там не ти направо на политическо маркиране. Така, виж ако е неудобното. В някакъв момент, като спреш бродкаста, това не съм го пробвал, трябва да го пробваме. Бас той даже казва от кое е IP бродкаста в момента. Тоест виждаш... Така, и гледай сега какво става накрая.